се отправяме към Украина. Една от основните военни стратегии в Украина е да подмамва руските сили, да вземат грешни решения и да правят скъпоструващи грешки, смятат военни експерти. Кореспондент на CNN на терен демонстрира как оръжия при мамка могат да помогнат на Киев да защитава истински, да защитава истинските си военни цели от руските нападения. Изключително любопитен репортаж, да го видим. Изстреляният от руските сили ирански дрон Камикадзе Шахет е насочен към украинска ПВО система. Грешка, която бързо е забелязана от украинските войници. Това, което руснаците са пропуснали, е, че това е макетна система за противовъздушна отбрана. Тя е част от солиден арсенал, който украинците са заложили като примамка из цялата страна. Фалшиви оръжия, които са толкова евтини за произвеждане, колкото и са полезни на бойното поле. Цената на една самоходна американска гаубица е между 2 и 4 милиона долара. Производството на тази обаче струва 1000 долара. Направена е от канализационни тръби. Всеки път, когато бъде ударена обаче, истинско оръжие е пощадено. Тези атаки струват на руснаците време, енергия и пари. Пред тази стоманодобивна компания, която няма нищо общо с производството на оръжия, стои предизвикателството да нагоди своята работа, така че проектите й да отговарят на все по-сложните оръжия, които пристигат в Украина. Въпреки това, битките на източния фронт са наистина ожесточени, признават украинските власти. Гората около източния град Кремина се превърна в бойно поле през по-голямата част от войната. Заради контраофанзивата обаче, сраженията всеки ден стават все по-интензивни. Юрий Микула, командир на батальон от специалните части, току-що се е прибрал оттам заедно с войниците си. Имаме нужда от боеприпаси. Без всички тези високоточни ракети, артилерия с голям обсег на действие и боеприпаси, ние не можем да се бием ефективно. Зад Микуляк е един от руските танкове, които подразделението му е превзело в Ирпен в началото на войната. Той разказа, че недостигът на боеприпаси е постоянен, което е наложило батальонът му да прояви креативност в опит да задържи позициите си. Опитваме се да използваме военна находчивост заедно с бойния си опит, за да заблудим врага и да успеем да измислим нови капани. Част от работата в тази насока се осъществява далеч от фронта, в заводи като този, където специалистите подобряват производството на фалшиви оръжия. Показател за успеха им е скоростта, с която могат да бъдат разрушени на бойното поле.